Съм Алеш 40 и днеска ще играе Yu-Gi-Oh! Да започнем. Първо ще ви покажа някои от моите дуели. Да започнем от първия дуел. Значи, първо ще играя безкрайните ръце. След това ще активирам повелизация, за да слея Мистико Шипена, плюс там клоуна, не му помня името, за да призова Бикори Бокс. И той е наред. Той играе ракетата Войн, което винаги е било много тъпо в негова страна. Но щом на него му харесва. И някой да не си помисля, че някой играе срещу мене. Не. Не го мисля. Той играе заради чудовището, завърне ракетата Войн и чудовище в защита, което май бях убеден, че беше ангела или домата. Аз ще екипирам Бикори Бокс с чината висока и аз атакува ракетата Войн. И ако някой мисли, че снимам с камера, не, снимам с телефон. Брат, той сам ще се прецака. Дато играе постоянно ракетите Войн. Сигурно ще помисля, че е много тъпо, но за мен беше много умна идея. Ще призова Джинсдън. Той ще се намали, но пак ще бъде достатъчно. И поне картите капане вече не ме засегва. И моите капани действат, но има и по-зли ситуации, когато той играе Джинсдън. И аз печеля. Мисля да пусна... Обикновено моите клипчета ще бъдат около 3-4 дуела. Зависи колко са. Мисля да бъдат 4 днеска. Отново. И сега да видим втория ми дуел. Изобщо не го помня. Добре, имам хубави карти. Значи играе газелата. Сигурно ще ги разруши с върсалката. Поне така мисля. Пантерата Войн. Нападателя. Аз мисля, че използвах Зара, увеличителния, късметлийския. Не помня как се казваше. Сигурно сега ще помислите, че губя. Но този дуел изглежда отива надолу за мен, ама ще спечеля. Уверявам ви. Като използвам недиите так. В една игра можеше да виждам и картите на опонента, която снимам, ама сега не мога. Даже и тестито можех да си видя.
Аз използвам огледална сила. Сега съм сигурен. Не мисля, че ще призова. Мислех, че ще призова това чудовище, ама не. Мисля, че чудовището беше около под 2000 точки. Поне така мисля. О, не, мразя като прави така. Момбечугата прави обратното, взима по-слабото ми чудовище и го разрушава. И той губи жизнени точки. Така много обичам да прави. Веднъж така спечелих. Без да се налага нищо да правя. Да, тук се сетих, че той използва късметлийски азар, за да увеличи точките на неговото чудовище, което беше притеснително и мислех, че ще загубя. 100% бях сигурен, че ще загубя. Но ми западна по мобилизация. Поне така мисля. Не съм сигурен. Защото тогава не съм си гледал дуелите. Спрях за известно време да правя дуели. И да играя Yu-Gi-Oh изобщо. Започнах да ми става скучно постепенно, но много се заребих. И реших да снимам клип. Пове. И след няколко епизода аз обаче ще правя истински дуели. Може и с истински хора. Да се надяваме. По-скоро да се надяваме. Малко е странно, но телефона ми прави. Иначе как се наричаше? Гроваря е карта капан. Не е Fusion чудовище. Ако някой не е запознат. Казвам го за хората, които за първ път са чували за Yu-Gi-Oh! И сега идва моята победа. Скоро де. Да, всъщност да. Ще използваме Мегаморфа и така ще победя. И аз победих и този дуел. Ако искате, харесайте дуелите ми, напишете няколко коментара. Ако може, който иска да ме обижда, просто да не го направи. Просто да хейтни. Или да напише какво не му е харесало. Довиждане за сега и чао!